Добър ден. Добър ден. Ще ме изплашиш ли? Да. Айде, плаши ме. Вау! Ох, леле, куковица. Айде пак. Вау! Ще ми кажеш ли за онзи монзи? Ще ми кажеш ли кой? Аз ли да те оплаша? О, за монзи. Умираш ли си от страх? Искам пак. Не, сега ти ме изплаши. Ох, леле, майко! Може ли само да ми кажеш къде пчеличките ожилиха мечето? Кой е мечето? Да плаче, нали? Да, а я ми покажи пчеличките как събират медец от цветенцата. Как? Ами ти ми кажи, ето виж. Лъв и кови Така ли събират? А имат ли хобот? Къде има хобот? това. Ема, аз го показвам, сега го покажи ти. Покажи ти хобот на пчеличка. Какво е това, мамо? Това е на петър. Едно пръстченце ли? Да.